БФС утвърди елитна юношеска група до 15 години, която ще има своя първи сезон от есента. В нея ще влязат 16 отбора, като 12 от тях са от клубът от първа лига, а 4 са от по-низките нива. Четирите отбора са подбрани на регионален принцип, по един от всяка зона. От Северозапад това е Спартак 1919 Плевен. Боте Враца също ще има представителен отбор, като негов тренер ще е Лукан Луканов. Да, тренер ще бъде аз на Ю-15. За първ път тази възраст ще участва тази елитна група, което е доста голямо предизвикателство. Хубаво ще бъде за децата, защото всяка седмица ще играем с елитен отбор. Страхотен опит за тях, да си премерим силите с всички. Те първа селекция имаме да правим, опипваме почвата тук-там и да се надявам, че ще подсилим отбора в нужните линии и ще се представим достойно. Изпълнителният директор на Врачани Денислав Георгиев също стана много доволен от това, че юношите до 15 години ще мерят сили през новия сезон с най-добрите школи в България. Потвърдихме участие, ще вставим част от тази елитна група и се надявам да се представим достойно. Имаме много добри момчета в набор 2004, който е водещия. В същото време вече Лукан Луканов, тренер, който беше и досега, той ще продължи да ги води. Работи по селекцията и се надявам да имаме един много среден и боеспособен отбор в тази група. Точно тези юноши до 15 години са в по-ранна възраст, това по някакъв начин ще допренесе ли още по-голямо развитие на клуба? Виждате, че през последната година отчитаме наистина прогрес в школата. Самия факт, че 2006 родени се класираха в най-добрите 8 на страната, които отиват на финали, което не се е случило никога. Във Враца. В същото време Ю-17 са на една крачка от елитна група, Ю-15 вече са в елитна група. Работим много усилено междинния набор, който е между тази Ю-15 група и малките, да може да играе в зонална група тук също максимално силни отбори още тази година, за да можем да използваме наистина качеството на тези деца да бъдат използвани максимално, да бъдат поставени под голямо напрежение, да играят максимално важни матчи, чуваме максимално трудни срещи, за да имаме след някои и друга година наистина ядро футболисти, което да претендира за място в мъжкия отбор на Ботевраца.